Серия Васко и Ирена, при тях е играта, където и да отидат, показват смелост, не се срамуват, не се крият, няма като тях. Анде, цело Англия, в очите им огън, в ръцете им съдба. Всеки ден е битка, но вървят напред. Ега не говорят много, но действията крещят. Ромни, ни ден задна, оа си легенда. Няма страх, брата, когато ги гледат, враговете ги разбират. Няма страх, няма отстъпление. Единствен в Англия, това е факт. Това е техния живот. Не се плащат, не прощават, не дават назад нито за секунда. Васко Патрона и Ирена шефката, те са най-мощните.